Инженер Жабов, здравейте! Днес се провежда сесия на Общински съвет община Средец. Дневният ред е особено дълъг, изпълнен с точки, но една от най-важните е капиталовата програма за 2023 година. Какво включва тя и на какво ще заложите вие? Да, наистина е така. Дневният ред за общинската сесия днес е изключително дълъг, с много различни точки, които са включени в него. Но една от най-важните е част от бюджета на община Средец за 2023 година, т.е. представяне на общински съветници капиталовата програма за 2023 на община Средец. Акценти, които сме заложили върху строителната програма на общината за 2023 година, са, че те парите трябва да бъдат разпределени както между общинския център, т.е. града на град Средец, така и на околните села, които са прилежащи към област, общинския център, за това, че ще представя на вашето внимание точно избраните акценти, които сме избрали за текущи ремонти за тази година. И това, което вълнуват най-много жителите по селата, това са пътища, които достигат до различните населени места в цялата община. Това, което сме предвидели, е текущ ремонт на пътя от град Средец до село Проход, текущ ремонт на пътя от разклона за село Голямо Буково. Също така ще бъдат ремонтирани някои от улиците в различните населени места, в село Дебел, село Дюлево, село Светлина. Другото, което предвиждаме, това са основен ремонт на кметство в село Драка и други основни ремонти по различните кметства или пенсионерски клубове по населените места. Очакваме все още и информация от кметствата на местници и председателите на клубовете. Тоест, можем да ги включим тях като аварийно ремонтни работи, тъй като винаги има обекти, които нещо се е случило, за да бъдат отремонтирани веднага. Другото, върху което сме акцентирали от капиталовата програма, това са основни ремонти на улици в град Средец. Предвиждаме ремонти на улица Димитър Руков, тъй като тази година, през 2022 година по-точно, отремонтирахме, остана една част от нея, която от 2023 ще ремонтираме. Ще направим рехабилитация на междублоковите пространства, между блоковите 17, 18 и 19 на улица Преображенска, между 5, 6 и 7 блок също на улица Преображенска, между 10, 11 и 12 на улица Преображенска и на улица Преображенска, другото междублоково пространство, това е между 13 и 14 блок. Кандидатствали сме пред Министерството на финансите за осигуряване на средства за ремонт на улиците Софрони и Врачански, Охарит, 8 март и Перущица. Също така по програмата за развитие на селски райони сме кандидатствали за 5 улици, които са на територията на общината. Стефан Караджа, Иван Вазов, също и няколко улици горе към квартал Победа. Така че средствата гледаме равномерно да бъдат разпределени, тъй като все пак град Средец е общинският център, но около общинския център в населените места също живеят хора. Тази година преведаха последния транш по основния ремонт на училището, което е зад бившата гимназия. Това беше начално училище на времето. Гледаме сега да направим всичко възможно вече да приключим тази година с неговия ремонт, за да може от 15 септември първокласници вече да започнат да получават своето образование в центъра на града, тъй като знаете, те са едни изключително малки, крехки още душици, които много трудно се справят в голямото училище. Там е до 12-ти клас образованието. Има и по-големи ученици, които така по време на участието
използват вътрешните коридори за игри и създават напрежение между малките и големите ученици, така че може би това беше най-правилното, да изберем старото класно училище, което е центъра на града, да му направим основен ремонт, да може да свалим първи, ако трябва и втори клас, за да могат през тези две години да получат освен своето образование, да могат те физически да окрепнат, така че от трети клас, като се качат горе в голямото училище, вече да изглеждат по съвсем друг начин. Община Средец е предвидела 100 000 лева за допълнително за ремонт, плюс 60 000 лева за вертикална планировка около училището. Друго, което така буди интерес е, че в момента се изпълнява и основен ремонт на общинския път между община Камено и пътя за община Карнобат, т.е. от Росо Кастро до Суходол и оттам до разклона до село Загорци. Път, който беше особено необходимо да бъде. Да, този път беше изключително, имаше изключително нужда от ремонт, тъй като жителите на село Суходол доста отдавна го чакат този ремонт, тъй като за тях е по-близо през Росо Кастро да отидат до областния център в град Бургас. Така че ще удовлетворим и тяхното желание. Също така ще направим и отсечета, както казах, от разклона между селата Суходол и Орлинци до село Загорци. През двете села главният път минава през селата, там ще бъдат подменени освен настилката, така бордюрите и тротуарите на главните улици в селата. Кандидатствахме пред Министерството на регионалното развитие да направим и третата част от отсечката, т.е. от разклона за село Загорци към село Орлинци и оттам за пътя за Карнобат, така че мисля, че правим всичко възможно да удовлетворим желанието почти навсякъде на всички наши жители. Няма как на 100% да стане това, но с наши средства и с текущи ремонти, които предвиждаме за тази година, мисля, че ще приведем пътищата в порядък, в който на всеки му се иска. Има изключително голямо желание за търсене на имоти в нашата община, т.е. в планинския район. Така че хората, едно от изискванията на самите хора, които искат да се закупят имоти, това да има хубава инфраструктура, т.е. довеждащия път до самото село да бъде в изрядно състояние, да има вода, да има комуникации. Това, което предлагат навсякъде живота за 21 век. Виждам, че залагате и на социалната политика с проектно предложение за дом за стари хора, това да бъде ново строителство и реконструкция на съществуващото. Имате извършване на реформа в дом за стари хора, Бялата Лястовица. Да, наистина, вече по новите изисквания просто трябва да разширим базата и да отговорим на всички изисквания, за да може да сме актуални на пазара, както се казва. Тоест да изпълним изискванията, да има по двама човека в стая със собствен санитарен възел. Старата сграда, която е в момента, която искаме да направим рехабилитация и основен ремонт, не отговаря на тези изисквания. И по този начин ние ще направим всичко възможно да запазим и самия капацитет на този дом за стари хора, тъй като ако се намали неговия капацитет, трябва да се наруши обслужващия персонал, т.е. може би ще се наложи да се съкращават хора, което в този момент за никой няма да е приятно, така че правим всичко възможно да запазим хората на работа. Това също е част от нашата социална политика. Затова, че сега започваме с проектирането, има програма, по която можем да кандидатстваме, така че ще направим всичко възможно да кандидатстваме, за да успеем да направим един основен ремонт, да завишим капацитета и по този начин да запазим нашите хора, които са там обслужващи персонал за работа и ако се наложи, примерно, ако се разкрият допълнителни бройки, да вземем и допълнително хора на работа. Това е като цяло нашата идея, това е само част от капиталовата програма, но в това, което казах за тези кратки минути, няма да е изобщо никак лесно, тъй като всичко това, което казах, минава през задължително, през избор на изпълнител, през закона за обществени поръчки,
Там има определени срокове, които трябва да се спазват, така че ако всичко върви нормално, аз мисля, че за юни месец евентуално може да сме готови с избора на изпълнител да започнем строително-монтажните работи. Благодаря ви, пожелавам успех. Благодаря.